Да, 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 да
Zanel, tu sais. La Kostia. Ajde,
Добре, отстъпи веско, гърба!
Veško, grb! Dale, vlezte pod trive! Na pod trive odstopive! Е, пара се, бе, спокоено, така! Аре, върти! Върти и затворите там! Спокоено! Спокоено! Дай към Петю, Цонев! Дай! Ти ги се отвърля!
Ти седиш и го гледаш. Той си в зоната, той те увлича и ти като първия подава, отиваш и слизаш. Стой и идва при тебе, стой си в зоната. Дай, Петю, дай!
Zalev Kutov! Daj, daj! Добре, Веско готов! Веско готов да срещаш! Иди, Веско! Иди! Ама Веско не така е! Ама Веско си не даже! Е, Веско! А ти си дал ти подания, бе! Ти не мога си да дадат така, как ти ме даже! Дай, дай, Петьо! Веско, отстъпи, бе, Веско! Те ни говори, бе! Мите, влези в зоната! Занев, Ане, Занев! Нека да е да, нека! Говорете си, бе! Нека да е да, там! Дай, Кана, тръгвай! Петьо! Стига, бе, човек! Е, никак не може да се възползваме от тия ситуации. Кога да говорим, Занев? Без съпортия, без да те притеснява. Дай му от празна зона, точи не дай. Не му откараш вътре. Ей, Тьо, тръгни, бе! Тръгни, увлечи хората, бе! Давай!
чакаш, бе, път ли да ти направи? Много я чиста бутне. Вие искате на чистичко да играйте, бе! Без да се спориш, няма да стане! Какъв резултат? Три на един стана. Пошел!
Janine, kamba tebe, davaj je. Daj kamba. Lepo, lepo, lepo. Dobre, davaj ja. Areš kamba ja. Bravo, ja. Stupio, stupio, ne, ne, ne. Stupio! Bravo.
Volkov i Pev. Mi se jedan opet s vas igram me. Bravo, Cristiano.
Ай, там си го. Сам си, сам. Вижка, Даниел. Кажи ли нещо с чера? Не си го, то си Thank you.
Thank you.
играеш. Нещо да станеш, да ги целиш. Яген си, сложи си яген. Коце!
Ima. Tamo si joj, Miro, ko će, sestile! Ko je dvama tamo svidjeti tamo?
от другата страна е Георги Самбе! Георги от другата страна е Самбе! Тръгвай! Кама от другата, Гоше! Нямаш правилно решение, бе! Гоце, една правилно ти грава топка нямаш, бе! Ай, извинявай, най имаш! Thank you.
ще я направим, стой, дали. Мишо, нашо, Тошко и Дани.
хлопство. Иди се явно, какво се старае така. Всичко останало е катастрофа, Георги. Георги и Георгиев има Thank you.
Thank you.
Thank you.